Добре дошли в Style Company за мрамор и гранит. Style Company е египетска компания, специализирана в производството и износа на египетски мрамор и гранит в продължение на много години. Имаме силна репутация на арабския и европейския пазар за износ на мрамор и гранит. Днес Style Company ви предоставя всички материали и количества, от които ще се нуждаете от египетски гранитни камъни, с високо качество и ненадмината цена на египетския пазар, във всички размери, от които се нуждаете, и с всякакви довършителни работи, от които се нуждаете. Ние от Style Company гарантираме най-доброто качество, тъй като производственият процес се извършва от най-квалифицираните египетски работници и под надзора на най-квалифицираните надзорници в New East Company. Ние се грижим за всяка стъпка от началото на производството до опакуването и изпращането и прилагаме най-високите нива на безопасност. Нашето мото в Style Company е точност, коректност и навременна доставка. Сега можете да поръчате всички египетски гранитни камъни, от които се нуждаете, на нашия номер и 201-2204-01122. Или чрез WhatsApp на същия номер или чрез съобщения на страницата. Фирма Steel винаги се стреми да задоволи своите клиенти. Благодаря!